Какво става, хора? Днеска искам да ви покажа една смешна песен на Павел Колев. Гледайте какво става. Добичи като мен. Много е смешно. Гледайте какви свини има. Много е смешно. То са тук, дето иска дъщеря му показва среден пръст, глед какво. Да. Видяхте ли, хора? Как я дига? Не мога да разбера. Това беше. Така. Напишете в коментарите дали ви напишете дали ви е смешен клипа, напишете дали ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, абонирайте за канала и чао!